Какъв да ти закривай, мат. Хората са дошли за тебе, не мен да ме гледат. Първо ще ти благодаря. Хора, толкова съм благодарна на този човек, че работихме тези месеци с него, с всички хора, които помагаха. Просто прочетете тази книга. Айде, Петри, ти си. Нямам какво да ви кажа. Гергана толкова вълшебно прочете тази история. Всички актьори са великолепни. Само че аз само на сцената не мога без тях. Иначе като седна да си пиша думите, съм си много добре сам. И така. Следващия път, когато Гергана реши да пише разказ и не трябва да ми го дава, защото просто ще го узурпирам отново. Това е хора. Да. Заповядайте на чаша вино, някоя хапка и да си говорим за живота и за важните неща. Благодаря на Петринел, че е с нас тази вечер. За нас е чест. Между другото, за да не я продаваме в OLX, имаме една червена чанта от моя малък син. Сега, ние се познаваме с него от предишното представяне. Тук, освен неговата прекрасна книга, направихме антология съвременна българска поезия, чиято корица е създадена по картина на Петринел. Може да я видите. За мен тази картина съдържа една стена, която се пропуква. Надяваме се тази вечер във вас да сме пропукали много стени, а сега може да се видите с Петринел, Маргарита Петкова и всички, от които може да вземете автографии. Приятна вечер и нека виното бъде с вас.